За да не изглеждате като тотални аматьори в магазина за парфюми. Като си пръснете на кожата, не размазвайте, не разтърквайте, не правете ето това. Как да избереш парфюмче? Без значение дали за себе си или за някой друг. На първо място, когато отидеш в магазина, ще видиш бутилки, подредени на рафтове. Ако имат капачка, отваряш и миришеш. Това са базовите, най-трайните нотки. Те обикновено остават в капачката. Ще усетиш начина, по който парфюмът ще мирише в последните часове от своята трайност. Ако след тази стъпка нещо ти хареса, е време да усетим първите, отварящите и най-бързо изчезващите нотки. Взимате една хартийка от тези тестовите лентички и пръскате. Изчаквате 10 секунди поне, за да се разнесе алкохолът и първоначалният аромат. Не миришете веднага, сега вече можете. Това, което ще усетите, са отварящите, първите, откриващите нотки. Обикновено те са по-леки, често са цитрусови, например, и изчезват до 10-15 минути. Но така ще миришете веднага след като се напръскате. Пробвайте няколко аромата. Запазете си листчетата. След около час може да помиришите листчетата отново и да видите междинните, сърдечните, модифициращите нотки. Това е начинът, по който парфюмът мирише от началото до към пристигането към базовите си нотки. Ако нещо ви хареса достатъчно, може да пръснете върху кожата си. Може да пръснете веднъж на тази китка, веднъж на тази китка, може да пръснете по още веднъж отвътре и отвътре ето тук. Тоест поне 4 различни аромата може да тествате на кожата си. Но трябва да ви харесват поне малко след теста с хартийката. Не се пръскайте веднага по кожата с всичко, което видите или ви хареса. Защото дори да ви хареса в началото, може след час вече доста да се изкриви ароматът му и да не е вашето нещо. Или пък може съвсем да не ви харесва, а по-трудно ще може да го отмиете, отколкото просто да хвърлите листчето. И не на последно място, за да не изглеждате като тотални аматьори в магазина за парфюми. Като си пръснете на кожата, не размазвайте, не разтърквайте, не правете ето това. Защото разбивате нотките на парфюма и това, което ще усетите, не е начина, по който той наистина ще ухае. И още нещо, не дейте да правите мъгла и да минете през нея. Също не е добър вариант да усетите един аромат.